Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV, до мен е Вики Терзийска. Ще зададем един въпрос, който най-вероятно често ти задават в последно време. Къде е Маги? Ами нямам представа къде се скрива тази подла хитруша. Всички я търсим. В новия български сериал ти играеш ролята на полицайка, нещо, което много ти отива. Как се включи във филма, на кастинг ли отида или те извикаха специално за ролята? Всъщност, бях подложена на съвсем стандартната процедура, кастинг се нарича, както всички актриси, които се явиха за определена роля в Къде е Маги. Даже когато се явих, от BTV ми казаха, че искат да ме пробват за няколко роли. И на кастинга всъщност трябваше да вляза в образа на два характера. Но те прецениха, че може би ще подхождам повече за ролята на Полина, за което съм им супер благодарна, че ми се довериха. Аз досега имам много бегал опит в киното и въобще в снимането на билото сериали или пък филми. И затова за мен е огромно щастие да се гмурна в една нова среда, в която почти нищо не знаех, но започвам да градя малко по малко нещо като опит, което е много ценно за един човек, който се занимава с изкуство. А някой помогна ли ти да влезеш в ролята? Ходи ли на някакви специални уроци или някой от екипа да е ударил едно рамо? Ами не, всъщност на специални уроци не съм ходила, но в нашия сплутен малък колектив всички актьори ми помагаха, и Георги Стайков, и София Кузева, и естествено най-прекрасния, най-разкошния Иван Бърнев, който е един много лек за комуникиране актьор, изключително голям професионалист, и всъщност може би той най-много така ме насочваше и ми показваше кое е най-правилното, но истината е, че аз в този сериал играя много и себе си, защото съм натурална, естествена и не позирам по никакъв начин. Ти играеш полицай, както вече споменахме. Предстоят ли някакви каскади и нещо по-интересно? О, предстоят много хубави неща. Но въобще нищо не ми е позволено да издавам. В сериалът първо ще има много завръзки, които ще карат хората да си задават много въпроси. И искрено се надявам да го обичате, да го следите и да го гледате.